Здравей, всички с Воксе, аз съм Фредман. Това е моята поредица Let's Play Minecraft. Да. Вижте такъв урод. Си да го иска някакви да пише лично съобщение. Да се намаля малко саунда. Не обичам да е много силен. Ще потуша малко дърво. Мисля, къща ми да е в подножието на планината. Та ще игра на нормал. Съжалявам тук, че лагна малко. Просто защото сега се чуди да снимам ли на Миса, Texture Pack или на Fateful. Обаче не съм свикнал с Мисата и реших с Fateful. Смисъл, че различни са айтемите и много не ми кефи за това. Сега един workbench и ще избия малко овце за вълна за глузо. И ще да си направя къщата. Мисля и мината да си направя следващия епизод. Не знам. What the fuck, бе? Къде си се качил ти, ма? А тук. Къде бе се беше качил? Ако правиш там? Има ли някой коч? Няма. Помислях, че се прави нещо. Оп, стомени таунс, не ми трябва. Това лучи го запазя и си... Но ако не намеря кол чарко, ще си направя. Винаги правя така. Сега един меч и кирка, естествено. Кирката. Меча е сега крафтвам. Опа. Ето. Радвам крафтинг тейбъл. Вече само една вълна ще ми трябва поне. И ти си моята жертва. По-нататък, когато се направи ножица, съжалявам, че лагнах тук. Когато се направи ножица, ще започна да ги размножавам. Да правя GGB, разбирате ли? Мисля, там да си направя къща. Не знам, радвам. Тук видях малко преди малко. Там и там и навсякъде ко. Да, тук. Да, ще кажа, че той е някакъв нучуп и дърца с меча, ама няма с друго и с меча. Да, надълбавам малко навътре. Ще да още и за още малко лут. Защото обичам да си имам лут в запас. Бързам с къщата, защото ще ходя да събирам лут. Ще събирам доста време, да си направя се превера, да си имам къща и легло и да си легна спокойно или да си направя мината. И между другото ще го направя 3 копчета високо. Повече ме радва така. Да, и вече съм дигнал първи левел. Да, motherfuck, какво правиш ти, бе? Бягай тука, шван дърт, шван. Гравал си, тя лърках се. Без такива работи. Винаги при тия работи, бе. И гати зещи си дупки. Ето стига, бе, човек. Чакъл.
Стига е. Много гравелно нещо. И да, и сега крафтвам на брада и океан да ска дървета. Да запълни и тук и да запълни и тук. Естествено. В StarCraft лопата тук може да го преместя, не знам. Така, ето е нашата бървичка. Отиваме да се обаряме дървета. Това може да не е интересно, може и да паузирам. Пак, не знам, май не. Или да, това е паузирано тук така и като събера силно към 60 лут, се връщам отново. Така, тук съм. Се примирам към къщи и ще да се стъмва. Ето е къщата. Само че... ще направя едно чаркол. Няма да умра без кол. Как ще събера доста лъдно, събрах само 37. Така, да си направя вратата, ея. Тук отново ще ползвам, докато направя тази стена и сега пауза. Така, готов съм и си няма на кирка, както виждате. Унази си изхъби точно след като паузирах и да си направя на легло. Има си на чаркол. Да се отървим за 4 точа. Моята така мината. Охо, имам компания наистина много. Ще ме посрещнат с... Много да решвам посрещнат тия вънка. Но... Дупки. Навсякъде дупки. Той е... Грава ме дразни. Дразни ме. Но той е навсякъде. Само си сега го отолявам да спа. И... Покъс. Лягай. Оф. Сега би трябвало да му... Къде отиде? Лягни си, моля. Не. Естествено. Крипъра, видя ли ма? Крипъра надале си отива. What the fuck? Арите... Не мога си още. Наистина. Колко? Няма колко. Не си легнем. Така. Не ме радва това. Нека го направим така. Не трябваше това само така. Тука. И така. В следващите епизоди ще направим по-голямо. Мина ще има нататък. И да, това е краткият епизод. Мерси, че гледахте и да ви е харесал.